През 1587 година идва бруталният край на Мария Стюарт, кралица на Шотландия. Преди това животът ти е пълен с проблеми още от самото начало, формално ставайки монарх още като бебе, поради смъртта на баща й. Отраснала и възпитана във Франция, тя се връща вече като заформена личност обратно в Шотландия, за да поеме плащото и с управление. Мария обаче не се отличава като монарх с отлична стратегическа мисъл. Тя се жени по любов за мъж, който се оказва агресивен пияница и човек без къвто и да било разсъдък. Неговата смърт е изключително подозрителна. Къщата му е взривена, докато той е вътре, а пък след това той самият е намерен гол и удушен на двора. Разбира се, сред първите заподозрени е жена Мария. Жаравата обаче се разбунва още повече, когато тя се жени почти веднага, повторно. В една последвала гражданска война тя и новият им мъж са напълно разбити, при което Мария решава да избяга в Англия и да се укрие там, а пък там на власт е нейната далечна братовчедка Елизабет I. Очаквайки помощ и подкрепа от братовчедка си, Мария се хвърля в капана, който всъщност се оказва нейната стъпка в гроба. Англия е протестантска държава и кралица Елизабет е наложила стриктен религиозен режим, което автоматично я прави малко или много враг на цяла католическа Европа. А пък нейната братовчедка Мария Стюарт, която тук така решава да се изтърси в Англия и да търси там убежище, по зла съдба е абсолютна католичка и помазан монарх. Това в очите на Елизабет I значи смъртна опасност. Вместо да даде на Мария убежище, Елизабет й дава затвор за почти 20 години. В Англия Елизабет е потиснала католицизма, което прави неговите привърженици озлобени към нея, агресивни, карайки ги да търсят всякакви поводи и начини да я махнат от власт и по възможност да я заместят с монарх-католик. Мария Стюарт се оказва перфектната пионка, около която католическата клика в държавата да се събере и да започне да бълва заговор след заговор. Такива се случват много и евентуално се стига до известният заговор на Антони Бабингтън, в който Мария Стюарт е изловена в комуникация чрез писма, където ясно се вижда, че тя е дала съгласието си да се изпълни атентат против живота на Елизабет. И така тя е набързо осъдена на смърт чрез обезглавяване в замъка в Фотерингей. Една вечер просто влизат при нея и известяват, че ще умре на другия ден между 7 и 8 сутринта. Тя ги моли за малко повече време, за да може да си уреди завещанието и последните сметки. Но присъстващият граф на Шрусбъри я срязал сурово. Не, не, госпожо. Трябва да умрете. След като прекарва своите последни часове в молитви и трескаво писане на писма до приятели, тя е въведена на сутринта в голямата зала на замъка, където насред голяма публика е построен ешафот за екзекуцията. На ешафота се намира пъна, където ще й отсекат главата. Възглавничка пред пъна, на която Мария да коленичи, двама палачи, както и няколко главни зрители, седнали на столчета. Опитвайки се да се качи на ешафота с нейните католически светини, те са и отнети, като пазачите презрително ви казват, че дори в смъртта остава заблудена душа, кланяща се на идоли. Тя се качва на ешафота тържествена и горда, а палачите традиционно я измолват за прошка за това, което трябва да извършат. Тя им прощава. После двете жени, които й служат, събличат горната й дреха, за да се разкрие отдолу нейната червена рокля. Символ, чрез който Мария представя себе си като католически мъченик. Тя утешава двете й прислужнички, казвайки им да не тъжат за нея, понеже това е краят на нейните мъки. Джейн Кенеди, едната от двете й близки прислужници, и привързва очите с лента от бял плат. И така моментът настъпва. Мария изрича два или три пъти. In manus tuas domine, Commendo spiritum meum, от латински, в твоите ръце, Господи, аз предавам духа си. После коленичи на възглавничката, полага шията си на пъна, единият палач хваща двете ръце и ги изпъва напред, а другият замахва с брадвата. Първият удар не оцелва. Брадвата се забива в тило й. Мария не помръдва, а само издава лек вопъл. Палачът бързо вади брадвата и я вдига отново, удряйки втори път. Този път отсича главата, но не напълно. Остава само едно неоткъснато сухожилие. Накрая палачът ползва брадвата като нож, за да отреже и тази последна нишка. Традицията е след това главата на убитата да се вдигне и да се покаже пред публиката с триумфалното обявление, така загиват всички врагове на кралицата. Когато обаче палачът вдига главата на Мария, той я хваща за косата, която се оказва перука. Плешивата глава пада и се изтъркува от ешафота.
Устните на умрялата продължават да се движат цели 15 минути, за ужас и отврат на публиката, които не могат да разпознаят лицето на Мария, толкова изкривено от ужаса на смъртта. Зрителите виждат някакво шаване и сполите на обезглавения труп и когато го проверяват, оттам изкача малко кученце, домашният любимец на Мария, който явно тя държава до себе си в сетните мигове. Животното скимти и отива да се свие в локвата кръв, точно до отсечената шия. То е изнесено оттам и измито от кръвта. Също така пънат, дрехите, настилката на ешафода, всичко докоснато от кръвта на Мария, след това е изгорено в голямата камина на залата, за да не могат католици да събират реликви от мъртвата, а нейното тяло по обичай е балсамирано и погребано по протестантски обичай, по наредба на Елизабет и в директно противоречие на последното желание на Мария, която преди това е помолила да бъде погребана във Франция, на католическа територия.